9-ти агросеминар на нас, Синджента представи пред водещите фермери в България два нови фунгицида в житни култури. Единият е комбинация от азоксистробин и фенпропидин. Неговото име е Амистар Прайм, подходящ за първо третиране, с изключително добър ефект, изключително висока ефикасност на болестите като брашна стъмана, ръжди и септориоза. Продуктът е подходящ за първо третиране. Амистар Прайм е един изключително рентабилен продукт на една изгодна цена. Вторият продукт, който Синджента ще представи на българските земеделски производители, е Латус Плюс, комбинация от солатенол и азоксистробин. Един фунгицид с SDHI и най-силният триазол съдържа в себе си. Дава пълен спектър на контролирани болести при житните култури с двоен физиологичен ефект, който идва от двете активни вещества и изключително дълъг период на защита. Препоръчваме продукта да се прилага във второ третиране в фаза флагов лист на житните култури за цялостна защита до края на вегетацията на растенията.